Венко Сабрутев 10-15 минути тук е сипал лъжи, да се изрази по най-меки възможно. Какво ще говори Сабрутев, много говори. Възможност 10 минути без да го прекъсвате да плюе срещу мен. Сега на мен не ми давате да кажа две изречения. Не, ще си кажете колкото трябва, но аз нямам представа кой какво ще говори. Беше редно да сте заедно, за да стане ясно. Беше редно вие като ме няма мен да го прекъснете него и да кажете, няма ли да говорите сега срещу Асен Василев? Няма го човека се защити. Аз не ви гоня студиото, когато говорите срещу Асен Василев, който дава на Путин милиарди. Непрекъснато, както правите в момента, без да ми се сърдите. Не, без упреци. Вие си говорите срещу Петков, срещу Денков, срещу Асен Василев и тя ги няма. Никога по този начин лично не съм говорил срещу никой. И никога без доказателства, никога викали ми Дельо фактурата ми. Да, викат ми, аз не се срамувам от това. И сега също какво ли сте съгласни, имате право на момент, да ми викат както си искат, защото аз показвам данните, разбирате, колкото и да ги дразни това е истината. И затова се опитват да ме обиждат, затова се опитват по всякакъв начин. Вчера пратили един партиен комсомолец, тук извиняйте, който 10 минути да говори срещу мен. И знаете ли, аз нямам обръщам внимание на конкретните глупости, които е изговорил. Аз не го гледах интересна истина. Обадиха ми се приятели възмутени и казаха, няма ли да отидеш да се защитиш, казах, ще отида. Без да го гледам, защото няма смисъл. Тогава аз да задавам въпросите. Не, вижте, вие не сте човек. Как може да имате в отговор? Ами то не е някакси редно. Право на отговор означава да кажете срещу какво възразявате. Кога е моят? Сега дойде. Да, срещу какво възразявате, питам. От този човек няма какво да се научи, затова не съм го гледал. Той е един партиен комсомолец, който е дошъл тук да си каже тези. А вие по какъв повод искате право на отговор тогава? Тази атака срещу мен. И сега вие сте били тук, аз ли да ви обяснявам кой говори той? Вие трябва да знаете на какво искате да отговорите, когато искате право на отговор. Разказаха ми достатъчно, но ако искате ми позволете. По преразказ, добре, хайде сега, говорете. Но то не се получава така. Аз говоря, вие говорите, не се получава. Един върху друг не става. Само за 2 месеца държавата получи 100 милиона, благодарение на моя закон. А заради този комсомолец, който е бил вчера, държавата никога няма получи 1 лев, защото той няма акъл да предложи каквото и да било. Какво друго? Аз не знам вече, вие казвате, да сте го гледали. Не, аз ви поканих право на отговор. Мисля, че имате някакви аз разбрах, че ми казва Дельо фактурата. Знаете ли защо на самия Сабрутев е толкова чувствителен по тема Русия? Не познавам душевността. И аз не я познавам, но познавам пък автобиографията му. И ако погледнете в неговата автобиография, той е служител на Газпром. Това е служител на Газпром. В продължение на години той си е вземал хляба, получава пари от Газпром. Как служителя на Газпром да не скочи, като говорим тук срещу руския нефт, как да не скочи да дойде тук и Дельо фактурата, той е шизофреник, ме нарекал, това вярно ли? Наистина не помня, съвсем сериозно не помня. Някой ми каза, че ме нарекал шизофреник, така че